е тя, оставям ти гледай. Оп, старе. Може би прехал, не го оставам. Удари! Удари, подскочи! Едно-две. Какво стана, бе, едно-две? Имаш. Има ли по? Тази, мина ли въобще мрежата? Мина ли мрежата? Де си, бе? Той не знае. И в филето, удари в ръката. Искаш повтаря? Аз не споря. Аз не мина мрежата, да. Аз не споря. Чакай, искаш аз да побегам тук да бъде. Да! Мале, много съм добър. Те ще ме направят тук да имам пред бременен съм. Колко се? 2-3? 2-3, да. Аре, младеж. Пръст! 3-3. Палеца ударих пръст. Палеца, какво е? А? Кой е палеца? Ти трябва да я ристе, значи... Това ще е по-хорган. Ай, още. Стига, тиша! Стига се спя, бе! Ай, пиша! Това провали, бе! Как си подаваха двата? Махни се от тук. Да. Ти бина, ли? Колко става, бе? 4-3. Моля, такова правим се по-тега. Ай. Нямаш. Браво. Значи 5-3. ти си понял. Ти си мръсник, аз съм понял. Сега ще се изкъпи, ама ти ще останеш понял. 5-3, ай. Извиняй, много забележи. Този гейм аз ще видим смол. Но не знаете кой взема последно, взема всичките геймове. Показвам 3 пъти на YouTube този гейм. 6-3. Имаш! Бе, какво стана? Минало отстрелила. 4-6, бил прав. Виж какво толкова? 4-6. Айде! Имаш! Добре! Дай! Дай, Джея, още! Аз колко бягам топката, толкова повече от лица. Ако не беше казал добре, ще я да я стигаш. Защо не дига страхотно топче? Я си пускал, бе. А тия так толкова и тяхна гощ. Нашата гощ тях трябва да лекна тече. Не е нашата, моята. Като казва добре, и това ме свърши. Не, аз си стигахме, че още е топка. 5-6, да, добре. 5-6 на теле? Да. Давай, ти си. Маса. Ужасно. Петре, поправи го. Вие за 7-5. Не, падна от вие, вдигнал лутове и не мога да... 7-5. Ай! Имаш! Браво!
Laat stop. Oh, bravo. 6-7. Ach, Жак да отклониш. Този вече знаеш, че пускам там, става. Това е грешка. Как ще биеш назад пак? 6-7. Знаете. 8-6. Не можа да. Не пасва цялата. Си. Ай, шо? Шо, оцениш ли бе? Килов? Аре, тише! Браво. Човек, тя не ти това след такова. Пупа. 9-6. Браво. Моя ти бе! Стоп, че не можеш. О, баш. 10-6. Продължаваш. Пробвай такова, бе. Бин, бин. Боксът се трябва да не това. Долу е една сила, да ти на главата, бе. Ама, аз бях трябва долу да му отдела. Не го просто да се хванеш. Трябва да бъдете, биш по линията, тя ще ти блокава с палци. 10-6. Най-дълго диагонал вече. Аз. Браво е. Алта май. Айде! Браво, бе! Браво, бе, Пишо! Това съм! А, не! Ти какво тази жеста прави? Хвана топката. Умбреща. Колко сте? 7-10. Много прекрасно. То не е интересно. Браво. 11-7. Аз съм по-за такива, най-напред. Аз съм по тебе, мога да слухам. Защото нищо е на бок. 11-7. Айде, бе! Ти нема караш много, да? Мерси, мерси! Реално това. 8-11. Тя беше вътре, не, аз не 8-11. Хайде, хайде. 9-11. Как ти видиш тази стопка? Върти. 10-11. Само така не ги беше да покри. Опа! Легнах да я взема. Аз съм точен, извиняй. Аз съм бърз. Извинявам се. 10-11. Аз. Ако биш нека те вадиш. Трябва да ти един носиш. Това е далеч, няма нужда. 12-10. Бачиш как сменят стила, някой път дигат някакви до небесата, някой път къси. Една нормална нема, от неумение ли? Сърпрес, отичаш напред от тура. Той ще видиш. Може да отиграеш по така вече. Няма как да съм. Ето ти шо. Ще видиш после на това. Тръгваш да бягаш малко да би. Вече няма как да... 11-12. Да. Оу, лясно. Две рами. Не. Аз! Как боли? Две рани ли стане?
4-3. Аз не знам защо играят, не знае, че ще стигнат 8. Мога да изкарам много ми малък къдъл за тяхната поле. Той да скача за... Двамата си малко награди. 4-3. Късмета. Който забива, печели. Който не забива, не печели. Не, който атакува, печели. Аз съм 7. 5-3. Аре, не, 5-3. Какво правиш, бе? Стига съм дай. Сега... Разбира се, да играй по-дълго и да атакуваш повече. 4-5. Много добре, бе. Ай, бойна беше. Айде, бе. Добре, съгласен с теб. Не, отгоре бяха добре. Айде, айде, айде. Ужасно, ужасно. Много хубаво това пеша, ако беше по диагонала е вътре. Дава, искам. Не. Като имаш блок, с такъв палк да ги пустиш, тя ще отиде блока вътре. Ако не я сваляш. 5-6. Айде. Браво. Тя беше лоша. Баш чуй, аз като фондър, не е тук те чува. Какво става? 6? 6. Тъп. Кой много? Аз си мисля, че съм тъп. Кой? Задълбах 7-6. Дай пред тебе. Някъде. 8-6. Аут. 9-6. Тъй като играят и за 5 гейм ще има време. Не, ще просто. Нямаш! Искате горе след колко си мощен ще правя. Гали? Малко трябва да се пише. 20-17. Аз забивам. Може и да направим. Не. Благодаря за предложението. Обаче е много лайк бъде. Супер. Ето виж. Алекс, ножичката на точиларя и почваш да режеш вече на клипа да. Да. Исках да ударя лентата. Той момче, като видя той конче, се сещам за той момче, където реши да дърпа кончето. Да. Сега дай някаква проволка да прекарай надолу. Ставаш това. Метална имаш ли? Не, метална толкова. Тя трябва само на мини въжето, не почва го върна. Къде имаш така от каналите? А, не.
От кабелите там като се спускат. Едно като световод такова. Ага, за да се започне. За толволка смисъл зад стени. Ага, а колко е дебил? 3-4 мм. Той идеално е. Даже ще сложим пливаше. Е пли труд. Старо. Сваляй мрежата, бе. Чакай се облека, бе. Робе, Ще настина. не стига, че съм ти направил тук да ти е удобна. Ай, си виж топката, като не знаеш. Толкова топка. Обаче... Няма тук, бе, един доброволец лопата. Чакай, бе, какво бе? Са. Виждам.